Как да построим миксер от лего? За целта ще ни трябват главно червени части, но не е задължително. Ако имате частите в друг цвят, може да използвате и тях. Списък за всички части може да намерите долу в описанието, както за този туториал, така и за всички останали, които са в канала. Това беше за днешния туториал. Ако искате да построя нещо друго, моля пишете в коментарите.